Mother Fashion Club. Аз съм Христина и в днешното видео ще ви покажа съвсем лек грим, ежедневен. Тази визия специално на мен ми е много любима, защото се ползват само няколко продукта. Като за начало искам да кажа, че основата съм я направила предварително, в смисъл такъв фондютен, коректори и така нататък. Също така предварително си оформих и веждите. И продуктите, които използвах в това видео, са следните. Очна линия. Сенки за очи. Молив за очи. Спирала. И гланц за устни. Ако ви е интересно, вижте видеото. Продължаваме малко по-настрани. Сега слагам отдолу малко черен олив. Thank you.
това е финалната визия. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, моля, харесайте го и се абонирайте за още такива. И ще ви очаквам в коментарите. Споделете го с приятели и до скоро!